Слушахте Библия, сиреч книгите на свещеното писание на Вехтия и Новия Завет. Съдържание. Книги на Вехтия Завет. Първа книга Моисеева Битие, втора книга Моисеева Изход, трета книга Моисеева Левит, четвърта книга Моисеева Числа, пета книга Моисеева Второзаконие, книга Иисус Навин, книга Съдии Израилеви, книга Рут, първа книга Царства, втора книга Царства, трета книга Царства, четвърта книга Царства, първа книга Паралипоменон, втора книга Паралипоменон, първа книга на Ездра, книга на Неемия, втора книга на Ездра, книга на Товита, книга Юдит, книга Естир, книга на Йова, Псалтир, книга Притчи Соломонови, книга на Еклисиаста или Проповедника, книга Песен на песните, книга Премъдрост Соломонова, книга Премъдрост на Исуса син Сирахов, книга на пророк Исая, книга на пророк Еремия, книга Плач Еремиев, послание на Еремия, книга на пророк Варуха, книга на пророк Езекииля, книга на пророк Даниила, книга на пророк Осия, книга на пророк Йоиля, книга на пророк Амоса, книга на пророк Авдий, книга на пророк Йона, книга на пророк Михей, книга на пророк Наума, книга на пророк Авакума, книга на пророк Софония, книга на пророк Агей, книга на пророк Захария, книга на пророк Малахия, първа книга Макавейска, втора книга Макавейска, трета книга Макавейска, трета книга на Ездра. Книги на Новия Завет. От Матея, Свето Евангелие, от Марка, от Лука и от Йоанна. Деяния на светите апостоли. Съборно послание на свети апостол Якова, първо съборно послание на свети апостол Петра, второ послание на свети апостол Петра, първо съборно послание на свети апостол Йоанна Богослова, второ послание на Йоанна Богослова, трето послание на Йоанна Богослова, съборно послание на свети апостол Юда, послание на свети апостол Павла до римляни, до коринтяни, второ послание до коринтяни, послание до галатяни, послание до Ефесяни, до Филипяни, до Колосяни, до Солуняни, второ послание до Солуняни, първо послание на свети апостол Павла до Тимотея, второ послание до Тимотея, послание на свети апостол Павла до Тита, послание на свети апостол Павла до Филомена, послание на свети апостол Павла до евреите, откровение на свети Йоанна Богослова, ред на евангелските събития по четирите евангелисти и парични единици в Новия Завет. Чете Петър Евангелатов.